Дай газ, бе! Бе, давам, бе, брат! Ама дай газ, бе! Чупайте слаб, бе! Как слаб, бе? Подай газ, бе! Тиска с 1000 оборота. Как с 1000, бе? Ама гледай стрелката там, бе! Ортът направи стрелка на оборотомер, бе! Ми не тръгва, бе! Не, връщай обратно. Докато се научиш, ще спира 100 пъти, докато се научиш как се тръгва. Кията е сега, ако не тълвара. Ще връща на бера, докато се научи как се тръгва. A few moments later. Чакай, задръстай един тел сега. Дай, бе! Задръстай. Него! Давай. Газ. Хари, бе! Къде газ, бе? Айде, аз съм пуснал, бе. Олеко е. Пуси то съединител, ще подпуши, бе. Казахте, че позор тук е. Бе, бягам тук, си бахте му време се. Що държиш съединител, аз съм пуснал ръчната, бе. Ба не мърда, бе! Че не мърда. Чакай скрито, с къде тръгва, бе. Майко! Давай, пак не мой тръгна, той то сама. Дай газ, бе. Ми давам, бе, брат! Подай газ, бе. Чакай. Аре, бе, човек! Втори път я гаси, така, добре? Трети. Задръстай единител и подай Ми газ, бе. дал съм, бе, брат! Его задържам го, его! Газ, дай, бе. Зад нас има. 2000 оборот. Така. Дай газ повече, бе. Бе, давам до долу, бе! На бър, чакай,